Динамо Петрово, 26-2, категория Мастерс 35+, забие Петей. Гъмбали 12,5. Чакай, не се видя. Добре, дай другия. Добре, нулирай това. Още един път. Добре. Чакай. Натисни го. Нула. Добре. Да пускам ли 10 секунди? Айде. 10 секунди. 4 секунди. 3, 2, 1. Давай. Ще пуснеш другата му. 2, 3, 4, 5, 6, 7, дишай. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20. И работи 45 секунди. Супер. Дише. Една минута си до тука. След малко почвай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, дишай. 7, 8, 9, 10, 23 беше, нали? Да. 33. Едни 7 сега правиш. Хубаво си почивай на раменете, като идваш надолу. Дишай. Горе всеки път. Айде едни 7 да станат 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 40. 1, 2, 42. Супер си! Още само 20. Колко минути? 2,20. Идеално си. Перфектно. Айде. Айде. 10. Колкото можеш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре. Пускай главата да почне по така, за да може да ти е по-късно движението. Не ги остави чак до тук да си лепа. Просто е така ги натиска. Още 11. Все тая по принцип. Тук е работата. Там е само докато стане време да правиш. Много си добре с времето, да знаеш. Ай, дай. 11 и веднага се качваш на това нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още едно. Давай, супер. Пускай лекичко, качвай се, после да се закопчаваш.
очи, тук е очи. Да. Е, това ти е. Е така, 1-2 минути. Това ти е темп. Ние ще го приближиме на 1000 годината. Ма тук това няма как да го конектал. Да. Аз не знаех, че съм работил. Да, аз не съм правил никога, но съм виждал, че го конектал, защото съм виждал каква е комплекс, как такова. Бъдеш. Имаш много време. Е, това ти е темп. Е, това ти е. Хубаво от краката. Шест минути до момента, остават още 14. Е така държи. Искам мощно и леко да се почиваш. Да имаш повече... Е това. Е това. Почивай. Супер. Е това ти е темп. Браво. Хубаво почивай. Не бъде точка. 23, 24. Не да дигаш повече. Още 12 минути ти остават. Бързаш. Дигаш си тъпите, помни това тето ти е казвам. По-къси ще става така, по-къси ще почивай си. Така, супер. Идеално. Това ти е, супер. Е така е. 22, 23, около 800 да роди. Почивай си, всичко окей. Идеално. Имаш още 11 минути. До момента си на 1 километър, спокойно мога да правиш без никакъв проблем, даже повече.
Супер. Така. Сега вече го спа. Ти без пътите. Не? Окей, щом говориш, значи супер. Много. Дише хубаво. Така, остават 10 минути. Искам да държиш, ако можеш на около 800, само че да не бързаш. Хубаво с краката. Ще ги направим на 2 по 5. Айде сега, влизаш 10-та минута. Много дигна вас. Имаме още много време. Супер. Добре. Това ти е игра. Ако можеш, дръж калориите, но да са по-бавни. Още 9 минути. Много добре. Така. Живе. Добре. Така. Супер. Стой така. Не дигай на 24. Така. Имаш още 7 минути. Така си супер. Сега. Кажи ми от 1 до 10, като действа най-зле. Супер. Добре. Като гледам 5 минути, ще знаеш какво ще направи. Държи си така. Супер си вземеш. Той на 24 се гледва. Дори да паднат леко калориите, той. Утиска краката. Така остават още 6 минути.
качвам се. Искам, ако можеш, леко да увеличиш калориите, но да не е за сметка на прегреване. Искам да се почуеш на външно. Така. Това. Това е. Точно. Това е. Почивай. Така. Последните 3-4 минути да дега си. Добре. Ако се чувства добре, ще пъти точно. Ако не, ако не така. Чули го? Добре. Така искам да чуеш. Преди малко. И то не да тръгнеш на спринт, просто увеличаваш темпото. Може да спринтираш минута и половина. Искам да ти вземеш. Загребваш и си почиваш. Тук си много бързо. Иначе си перфектна с метрите, да знаеш. Остават ти още 5 минути. Не бързай. Това темпо дъж. Дигни леко калориите. Това ти е, не повече. Имаш още цели 5 минути. Много е дълго. Супер. Браво. Това ти е. 4 минути и половина. Много добре, да знаеш. Бутай от краката и си почивай на връщане. Добре. Добре, дъж малко така. Четири минути остават. Дай 2 минути на 850. Не бързай. Бутай от краката. Така. Точно така. Това ти е. От краката. Браво. Минута и половина остават и после има още 2 минути. Имаме време. Достатъчно. За още 1 километър. Кажи ми как се чувстваш от 1 до 10. 10 е най-зле. Добре. Значи стой така. Супер. Остават ти още 3 минути. Добре. Дъж това темпо. Така. Супер. Хубаво. Почив. Така. Дърпаш, почиваш. Дърпаш, почиваш. Дърпаш, почиваш. Това ти е. Дърпаш, почиваш. Дърпаш, почиваш. Добре. Имаш 2 минути и половина до края. Не бързай. Аз ще кажа кога да дадеш газ. Дишай хубаво. Почивай си, дърпай. Почивай си, дърпай. Почивай. Браво. Така, влизаш вече в финалните 2 минути. Не бързай да даваш спринт. Аз ще кажа кога. Искам хубаво да стоиш на 850. Нищо повече. Хубаво дърпай с краката. Внимавай с петите. Къси дърпания от тук вече. 2 минутки ти остават. Къси дърпания. Това е. Това е. Супер. Не бързай да спринтираш. Тук леко го намали. Сега, минута и половина. Както се усещаш. Искам от краката, защото тук не ми върват. Само това върви. Няма смисъл. Има достатъчно време. Минута и 20. Дай от краката хубаво. Това е. Кръсто, почивай. Дърпай, почивай. Така е, дъж тя това. Давай. 1 минута ти остават. Дърпай, мощно. Почивай, мощно. Така. Дай до 1000. Айде.
Давай, това беше. Давай. Имаш още 40 секунди. Аз ще ти кажа кога да спреш. Давай. Имаш още 30 секунди. Аз ще ти кажа кога. Мощно дай от краката. Още малко ми трябва. Давай. Добре. Давай, давай. Супер. Давай, аз ще ти кажа до кога. Виждам от така. Още 20 секунди. Добре, дъжд на 1000 сега. Така. Дъжд на 1000. Давай. Още 15 секунди. Така, давай още малко. Давай още малко. Бутай с краката. Знам, че е тежко. Давай. Бутай с краката. Давай, не се отказвай. Още 5 секунди. Наистина 5 секунди. Давай сега. Това е. Давай. Давай. Готова си. Това е. Браво.